На 26 март ти сменяш времето. А те очакват да се понесе един глас на пет. Докато ти гласуваш, а те броят. Ние ще следим всичко най-интересно от изборния ден. България онер ще бъде там, където ти упражняваш правото си на глас. И където те очакват резултатите от вота. Кои ще бъдат 44-те? Следи на 26 март на живо по България онер.